Странно нещо е щастието, скъпи приятели. Постоянно го преследваме, стремим се към него, казваме се, че без него живота ни не би имал смисъл. Може би понякога, докато го изживяваме, не го оценяваме или дори не осъзнаваме, че това е така в момента. По-късно се отърсваме, разбираме какво е станало, поглеждаме назад. Може би се създаваме илюзии, химери. Търсим го в отминали моменти, там, когато някога сме се качвали за пръв път на колело без помощни гуми. Приели са ни в университет, започнали сме тая нова яка, добре платена работа. Опитваме се да го достигнем, като подклаждаме тлеещата жар на отминала любов. Поставяме си илюзорни бариери, които ако преминем веднъж и край, тогава ще бъдем щастливи. Само да завърша университет и да започна хубава работа. Един ден като забогатея и имам много пари. Веднъж само да се махна от тази страна. Само да срещна перфектната жена, да намеря любовта. Да си купя нова хубава кола. Нов телефон, нов компютър. Само това да стане и вече ще съм щастлив и ще имам всичко. И всичко ще е толкова различно. Нещата се променят, крайните срокове се променят, бариерите се движат напред. Преминаваме ги, но щастието така не идва, решаваме, че ще си поставим други. Пропускаме моменти от живота си, дни, години. После си казваме, ех, ако бях малко по-млад, трябва да съм щастлив. Хубаво беше едно време. Променяме не само условието на възприятието за себе си. И когато имаш грешна представа за себе си, когато искаш да бъдеш някой, който не можеш да бъдеш, идеална версия на себе си, която не си, когато мислиш, че животът ти трябва да е различен, тогава затъваш. Да затъваш в опит и да намериш щастието е като да бъдеш в плаващи пясъци. Колкото повече се опитваш да излезеш, толкова повече затъваш. Или пък когато инцидентно решиш, че можеш да контролираш нещата, че можеш да направиш така, че те да са идеални, перфектни, както си ги представяш, както в оня безсмислено тъп американски колежански филм, в който всички всъщност са манекени на по 20-25 години и карат кабриолети, за да отидат на училище. Когато оставиш негативните мисли да се завладеят, когато се сравняваш с околните им, всички се струват по-добри. Тогава всъщност си в повещите пясъци. А то щастието през цялото това време било вътре в теб. Там, скрито в тъмното, чака само да му обърнеш внимание, да му кажеш една добра дума, да го изслушаш и то какво има да ти каже, да го изведеш на разходка в планината, да му купиш сладолед, да седнете и изпиете по едно хубаво кафе заедно. И когато това стане, той изкача на повърхността, излиза от сенките на мрачната гора в съзнанието ти и те поздравява за добро утро. Здравей, аз съм твоето щастие, тук, в теб, самия, твоята безкрайна вселена. Твоето щастие си ти. Просто го приеми, просто приеми себе си. Копеле, това трябваше да го снимаш. Трябваше, ама... Брат, държах я във въздуха през цялото време. А, ама аз го имам заснето. Holy shit, motherfuckers. Сега как се кача. Майко.